те се, как да ви кажа, ами и същото време се цепят като... В родното село на академик Балан, Кубей или Червеноармейс, както беше в съветско време, то е от около 8000 души, едно много голямо българско село. Там всъщност населението е наполовина бесарабски българи, наполовина другите бесарабски българи, както казва Озунга, да. Гълзите. Има втори, трети братовчеди, които са, всъщност се оказва, че един е българин, другия е гагаузин. Точно така е. Точно така е. И аз имам такива в родата си. Сега да ни разкажете нещо така повече за атмосферата на този конгрес. Разбира се, когато целта... Кога се проведе той, всъщност, първо да кажем? Той конгрес беше на 20-21 август. Трябва да кажем, че преди него, в нелегални условия, имаше още един конгрес, за който се появиха съобщения по интернет, и той беше на 18-19. И аз ги имам тези съобщения, затова имах объркване в датите, когато говорихме с вас. Така. Кой кога точно е бил? Този конгрес се провежда в нелегални условия. Практически на конгреса, който ние участвахме, беше официален. Но и това е един признак на българщината. Да. Разделени на две. Може и на повече да се. Защото този нелегален конгрес постави въпроса да се проведе референдум за отделянето на Гагаузия като държава. Което е чревато с това, което аз казах, косовски. Да, вие като вариант. Дипломат имате и така по-професионален поглед върху подобни кризисни моменти. Те искаха, интересното е, че в гагаузската конституция, конституцията на Гагаузия е записано, че ако Молдова се присъедини към някоя друга държава, има се конкретно пример с Румъния, ясно е, коя държава, Румъния. То Гагаузери ще потърси покровителството на друга държава. Сиреч вече на Украина. Или на Русия. Или на Русия. И да ще се отдели. Тези хора е прекалено прибързано, вече искат да се постави въпроса за референдум. И разбира се, това са политически опоненти на сегашното правителство, на сегашния президент Табунщик, които разделят този народ. Докато декларацията на конгреса, която беше приета, тя е много по-умерена и в нея единственото, което е, че гагаузите обявяват, че съществуват като народ. Тук, понеже вие записахте за атмосферата, трябва да ви кажа, че въпросът за произхода на гагаузите беше много остро поставен. Самия Табунщик в речта си заяви, че гагаузите са най-западното тюркско крило на тюрките и амолдованците са най-източното крило на романите. Тоест имаме едно съчетание и така нататък. И тук възниква въпроса, докъде те са тюрки и докъде не са. Ето и тук пред мен е историята и културата на гагаузите. Да, ето този грамаден том, който е издаден там. Който е издаден под редакцията на един изключително културен човек, какъвто е Степан Степанович Булгар. Булгар. Обърнете внимание на фамилията. Фамилията е Българ. Първо е Булгар. Второ, за разлика от много-много съвременни лидери на Гагаузия, липсва окончанието оглу. Да. Липсва окончанието оглу, което си е чисто турско и е възприето през последните десетилетия. Аз ви казах един смешен случай на техния историк Стаматов, който за няколко месеца стана Стаматоглу. До там, че в предговора на книгата продължава да е Стаматов, която е рецензия от един друг учен, а на корицата вече е Стаматоглу. Та, Ето книгата. Се прави опит за едно обективно представяне, кои са гагаузите, като се изхожда отново от тюркската теория. Основната грешка, те казват, да, българите са в основата, някъде там, но това се говори за някакво малочислено племе, аз първото племе се представя като малочислено тюркско племе номади, които са дошли и там и които вече по-нататък са се слели с славяните на юг и така нататък и така нататък. Докато съвременната историческа наука казва... Това е във вашата книга, която пак ще покажа с дъщеря ви. Да, съвременната историческа наука казва така.
Първо, понятието българи е много по-древно от понятието тюрки, което се появява някъде 4-5 век. А понятието българи е доста векове преди новата ера. Поне от втори век със сигурност го има. От втори век, аз го имам от 5 век, преди. Да. Това е бил вероятно е бил един народ с други народи, от който са цепили народи, и от тук е тръгнала едната нишка на хуните, на хунорите. Другата нишка си остава българите, които са на различни племена. И, например, аз се питам, защо в Молдова, сред гагаузите, има две селища. Едното е Чадър Лунга и другото село Чадър. Какъв е той Чадър, когато ние знаем, че ние сме имали Чадър Булгар? Чадър Булгар, да. Чадър Булгар, да. Исторически е съществувало, да, племе. Така че възможно е тия Чадър Булгар да се оставили названието. Ние знаем и това, че гагаузите, дори академик Стефан Младенов го казва, че те казват, ние сме ески българ, старите точно българи. Точно така. Те наричат себе си ески българ. В моя край, в Добруджа, ако на някой от българя му кажеш, че е турчин, защото говори турски, на времето старите хора, да, те винаги носиха в навущата си нож и вадиха нож, защото това беше кръвна обида да наречеш гагаузи на турчин. Между другото, като стана дума за Българево, там много хора не гледат. Аз така специално искам да ги поздравя. Дори лекарката на Българево, с нея се запознах и с нейния съпруг преди няколко дни на Нос Калиакра, на това едно от най-прекрасните български места. Значи, името му, да кажете нещо за името му и защо сега се казва Българево? Ами, смяната на имената настъпва някъде след 40-та година, когато Южна Добруджа се освобождава от румънското иго. Да. И започва смяната на тия турски имена с турски произход. Как му беше турското име? Аз това не мога. Геур? Турското е Геур Суйчук. Водичката на геурите. Защото да, те са християни. Те са геури. Тези, които някои днес ги представят като и тия хора турците сами избраха името Българево. Това го знам от стари хора, които казват, това е, защото сме най-старите българи. Поклон на Българево и въобще на тази здрава традиция, която там е запазена между хората. И това съществува до сега. Това българско самосъзнание, то не е измислица, то не е натрапено от никого. То съществува. Съществува както във Варна, така и в Каварна, така и Балчик, така и навсякъде по този регион. Опита да се каже, че то е насадено от други, как да ви кажа, запитаха мене, ама вие казвате, вече не съществувате като мълцинство в България. Ми как да сте мълцинство? Ние сте не може да сме мълцинство. Ние сме българи. Естествено. Казва. Ама вие казва, като гагаузи сте си загубите вече езика си, вас ви асимилират българите. Забележете. Аз отговарям, не. Ние просто се връщаме към своя корен. Ние сме говорили този език, да, но постепенно с това наше българско самосъзнание ние се връщаме към своя истински български корен. Нека може би да кажем за тези книги на господин Димитър Горгуров, един така скромен изследовател от Молдова, с когото вие лично се познавате, аз нямам, да, честа. Той издаде няколко книги. Ето, те са показателни. Ето, е да, ето, сега ще ги покажа. Те са ето тази, гагаузите потомци на тюрките угузи, турската и румънската теза, или славяно-българи, т.е. българи като всички нас.